Добър ден от Чикаго, аз съм Елена Хотинова с новините от България, Америка и света. Нова атракция за жителите и гостите на Търговище. Всеки посетител на града вече ще има възможност да посвири на пиано в центъра. Още за инициативата разказва кореспондентът ни Герасим Герасимов. Идеята е на Димитър, който за 10 дни заедно със свои приятели организира строежа на навеса и поставянето на пианото. Младежът инвестира над 2000 лева в начинанието си и дарява музикалния инструмент на своите съграждани. Разхождам се просто по улиците на Търговище, подочувам разни хора, които свират от тях, явно имат такива музикални инструменти. Надявам се, че ще излязат навън и ще свират. В реализирането на идеята, освен Димитър, активно участват и неговите двама приятели – Калоян и Теодор. Нито един от тримата не е музикант. Анализирахме какви са символите на Търговище, наредихме композиция, решавахме кои символи да сложим и така нататък. Беше много интересно. Всеки може да покаже вече публично, макар и в градски условия, но по някакъв начин своя талант. Има и хора, които нямат възможността да закупят пиано вкъщи, които пък имат желание също да свирят. Пианото е поставено точно в центъра на града и има специално изградена за целта кабина. Такова нещо съм наблюдавала в Мадрид, по телевизията в Истанбул видях един бял прекрасен роял. Много приятно, дето има такива инструменти и може да се почувстваш близък към своята страна и към Европата така. Още в първите дни от поставянето на музикалния инструмент, малки и големи, можещи и не можещи, се редят на опашка да изпробват уменията си, а призивът на конструкцията «Свири, аз съм твое» ги предизвиква още повече. За BIT новините от Търговище, аз съм Тоня Иванова.